Това съм аз. Ако сте видели това тук за намалянето на звука, няма проблем, дайте, ако искате да го увеличим. Добре, сега ще играем онлайн и мисля да сме на бос. И... тук има 4 мапа, бе. Тия баш сме... мамка ти просто. Иначе ще креветнем един. Добре, нищо не се е променило. Купих си ново оръжие и си заредих патроните. Новото оръжие... не е много силно. Уоу! Както виждате, имаме един много добър левел, в който 100% ще спечелим и ще си вдигна левела. Също така в момента събирам за танк бронята. Дива, защо не спава по-силно при... О, shit the fuck. Умри, бе, копеле. Ето, вижте новото ми оръжие. Дибе, това копеле не умира. О, shit the fuck. Ево ми, бе, просто копеле. Да, ох, мамка му, бе. Благодаря. Стис. О, shit, няма да го биеш, бе, копеле. О, мадафака. Помощ. Благодаря за патроните. Чаба, ти не си прото, бе. Доколко това ще има направо ме излагало. Да, раз. Аре, бе, Расто! Чакай за малко, аз ти помогна. Да не стоя така. Така, бе, безработни копалета. О, мамка му да има. Мамка му? Green Lady. Така, окей. Че да гепме парите, ще ни трябва. Ти по кога хоби, бе? What the fuck? Той е някакъв снайперист, бе. Деби, шо само тебе те срещам. Благодаря. Отново. Аз си гледа работата, бе. Деби, кучката. Ако се питате как се казвам в играта, казвам си Killer 19. И... за малко си помислих, че чувам нещо, което ще да е много... Не стреляй! Мамка ти простичка. Не, да не си посмел, да не е посмел то. Вие нещо тук мразите ли ми или що? Сай ме късмет ти да ме стрелнеш, ще казвам, ще убия. Че, бе, аз ще убия и без това. Деба, как му оцелива? О, шит. Това ми е гръмнало. Сега бегаме, защото съм умрел. Деба, стига, бе, вие от всекъде ли извирате, бе? Кучки с кучките. Маля, накрая ще взема лазерния меч и... О, мамка му! О, божки, о боже, то ще да ме спася отново. Помощ! Аз съм напълно мъртъв, бе. Много добър, че то... човек... О, мамка му. Да, очакваше се. Пак е добра сума. Поне е нещо. Добре. Да, ще видим. Мале, тия хора не искали да си вдигнат левела, бе. Ето. Ама па това е за по-висок левел. Не иска. Значи пак ще креветнем. Готово. Чакай. Ето сме сигурни, че това е по-готови. Вау! Това вече беше неочаквано. Добре, сега да видим прото и да го... по-скоро да видим какви оръжия ще ми извади. Ох, мамка. О, боже, ес, лазера. О, гледай какъв пиче, бе. С лазера. Гледай, мали. Ще го разбиеме този видео. Кучка, майчина. Ти преди ли ще ме убиеш, бе? Пътко, майчина, грозна. Деви. Окей, пази ме!
Ще ме паш ли ти, бе? Пари. Ей! Аре, но обратно. Аре, при тебе по-скоро, бе. Помощ. Ще убия. Мамка, малко го доведеш при мене. Окей, човек. Аз стигам да ги парите, за да съм по-бърз. О, шит! Чакай малко. Така ще го правим. Окей, още не. Ох, мамка, аз не мога да ги взема тия пари половин игра вече. Мале, вече погинах. Аз и сега се връщам. Изчезнах. О, боже, погинал съм. Помощ! Пич, моля ти се, бе. Така. О, шит! Благодаря за помощта. Ще се оправя сам. О, хек. О, fucking shit. О. Неприятният звук, който знам, че скоро ще дойде. Бикът. Къде? О, фак. Окей, яш... What the fuck? Толкова лесно. Да знам, но аз ще убия ето си. За да имам поне... Къде ти е този? Така! Yes! Ще го направим! Отиваме! Мамка му. Не! Педерас. Сега аз си той ще качи. Умирай, бе. Ти не можеш да ме надминеш. Аз съм по-силен от тебе. Аз си той. Щах сме, бе. Нали, бе? Така. Супер. 144. Така. Чих левел. Окей. Congratulations. What? Oh, fuck, you got to be kidding with me. And what the fuck are you? Oh, shit. Go fuck yourself. Че, аз включих оръжие. Значи все още ще я събирам за танк бронята. Тако! Не ти подсвичка. 1080, това е плюс 2030 има си голема разлика. Обаче, да ви кажа, никога не си купувайте. Всъщност може да си я купите, обаче сте много, абсолютно бавни, разбирате ли? И плюс картечницата ви казвам, няма да можете да се движите. Повярвайте ми от опите. Играл съм я на друг телефон преди да сменя с този. Тази броня е една от най-бавните в играта. Ако съберете за атом бронята, ви пожелавам бързо да си я купите или ето тази, за да можете да я смените. Ако не, бъдете с страйк. Всъщност страйк честа е много добър. И него съм пробвал, общо взето съм го пробвал всички. Играл съм с прота с такива брони, които също брони са много силни. Обаче са на много... Аз на милия си телефон бях отключил за да си купа тази броня. Имах точно диаманти. Ма не ми даде. След това дойде Коледа и получих новия телефон.
Пъй докато бях качил този левел, щеха сигурно да минат месеци. Така че... да си знаете. Така ви го казвам. И... значи ще ми трябва още 6000. Ех, как го мраза. Добре. Ай, малко ще поиграеме. Но... versus mode. Ако всъщност това беше видео клипа за днес. Ако не, може да направя още един, който ще е PvP. Мамка. Окей. Ще направя отделен, който ще е PvP. Пожелавам ви приятен ден, празници и късмет в живота. Довиждане.